Ти на лайф ли си? Не. Защо не пускаш лайфове? Защото нямам 5 хора, защото не се занимавам. То трябва да имаш 500. Май да. Аз пускам, а имам 200. Еля! Аз имам 5. Ти. Защо не съм пускал? Пък и още не ми е довършен компа. Абе, Джани, той е от 4080 Ti. Да, ти ми каза 10 пъти. Не съм 4070, сега ще купувам 5070. Чакам да излиза. Били 15. Джани, вие с вас с колко сте били? 15. Да, той Васко те керише, нали? Това тогава съм почнал да играва. Не, аз окей. На 8 години. Аре, керихте хората, човек. Имам 40 много Ами, теглите. айде да вземе това нещо митик. Бате, може да дадем митик Сантинел, да го дадем на Пепи да направим Виктори. Може и да даде... Каквото и да даде, брат, пак и митик. Какво искаш да кажеш, ще вземеш митик спамаш? Ами да, какво? Брат, това е митик все пак. Да. Добре, къде е зоната? Не съм направил паса. Окей. Айде, ти. Ето го. Найс. Да там другите. 30. 6. One HP dead. Найс. Има хънтинг ли, бе? Да. Ти добър ли си? Бате, аз виждам черновата дали толкова след не се умел. Бате, Пепи ги разби всичките. Да, верно, ние не можем. One HP. Dead. Бате. Много яко ми керат между другото, Джани. Дай ми лазера или лава. Кое бе? Да, добре. Вземи. Бате, Някъде ме стрелнаха на това имат нещо те. искаш ли материал, Пепи? Бате, то тук 100% има на макс. Пепи? Оу, мен. Се брат. Елате да спочна, имам един спочна. Так. Ти добър Абе, той е с хемтинг босс, райфъл. Ставам, да. Ами Джани, брат, бе. Бате, ама не знам. Ти играл ли си толкова ти крашил този сезон? Аз ли да, бе? Защото той много бързо пада. Ей, там се ребутват. Айде, флик. Колко се ребутнаха? Цъкалите? Един. Теба. Там са, аз съм при тях. И аз. И аз съм на вас. Къде са тия, бе? Бати да ми кемпи, той ще бокс. Не знам, аз дори не виждам и ребутва. Ето го, той ще се зарежда. Трябва да ми цели пушка сега. Пак и педарасти за мен. Бата, аз имам 500 материал. Аз имам 500, имам 200, 500 и 300. Искаш ли? Трябва да само дърво. Дай ми дърво и защото. Ти къде си? 200 дърво ми трябва. Мерси, бе. Бастилените вас прелетило. Вземи друго. Елате ето тук, бе. И с телефон на островите. Не. Много са страшни, брат.
Даже не знам какво се прави там. А там ти дава медальон, който те прави невидим и имаш безкрайен спринт. Да, като тичаш и Има си я. невидим. И митик меч. Да, и митик меч. Това съм бил май. Мечовете са яки, Ама, защото аз... не, Не, то са гадни. Карайте Да, го защото- с чеп. Чакай. Едно. Само се телела по. О, едва ли нещо златно. Ако човечето е било нещо бързо. Дори на 2 да е било. Айде. Кое? Козе? Да ни хилва водата. Не. До 75. Къде си тия хора, бе, човек? Къде се крие, да е, бах май? Ние намерихме едни, опишем си 20 секунди. Няма и толкова. Много хора. Паси, майк. Айде. Там видях някакво. Буша ли? Да, някакво черно. Къде сега? Ето като мене са много. 27 лайт. 27 лайт пак. 23. Дед. Браво. 41 Тук на хедшот. моста. На едно. Идвам. Девет. Кутки. 26. А там, ела тежките отгоре. Някой Не, те трябва. се бият с други, Е, тук са. Бягат с маски. Дете и 30, ще крак. 49 на тук. това въздух. 27. Ако намери си маска, ми дай ще. Крак 54 на С бяло, три. 54 на бялото е. 50. Док. Найс. Маска 50 такова. Йорко от Valorant, бе. А. Така телепорт маска. Е, там има още спор. Той на бяло, вече е на бяло. Добре, че е, дай. Браво, момче. Минус 40. 27 пак. Зад камъка е така е. Джани, аз стоям от тук да го преследвам. 80 крак. Найс. Избяга. 32. Дед във Браво. въздуха. Ей, тук приятел. Гаджетите са му тук. 23. Набиха ми хедшот. Минус Помощ. 30. Държа се. Едно. Найс. Дед. Убили го, брат, найс. Майката да е баба, брат. What? Човечето избяга. Нормално за помпа. Кракнат. Дед. А не дед. What the fuck? Найс, бе. Тук е минута. Била помпа. Дай, Джани, я раземеш. Там да ходим към зона. Еми, добре. Медалоните са до нас, между другото. Не би ги надарвани. Некъде е там. Това ще се намак. 11. Джани, колко кила имаш? 2. Аз имам 3. Та ви. А той е шефа на квартала. Ето има го. 6. Тук у къщата има един черен.
Къде? Видях го влезе. Ама един ли е? Не знам, не видях. Сега. Ево тук влезе. Дет. Браво. Да, чакам нагоре. Върбик. Към Не. следващата зона. Джани, ела. Тук съм. Като отиваме натам ще Аз си. хилнем, ела. Значи вече. Ево, вземи това Вземи. крила, Лазар. Къс. Къс. Ела при него. Майде се много помогна. Там има хора. На лакто ли? Не. 76. Не ги набива, Бивай. Това бе! 72 на бяло, 72 на бяло. Пепи, това е еймбот пистолетче, брат. Да, буквално като се прицели и всичко за тебе. Да. Не ти става. Ама трябва да светнат При мен. едни... Трябва да светнат едни чертички. На едно. При мен. Тут прави този, Дет. Не. Идвам. О, при мен. Не, вече. Джани, идвам. Де. Найс. Има хила. Джани, имаш ли някакви хила, брат? Не, тук има. О, сплашки. Има много сплашки. Взимай. Дай ми това. Само да си хилна. Бързо е. Смог. Хилни водата, аз забравих. О, да, верно. Кой сме да рун? Не, никой. Никой? От нас. Ще ми се приведа. Някой уби бота ни. Абе, 15 кил. Крак. Дет. Браво. О, още една ли лава помпа. Ти най-вероятно си някой къщи. 100%. И двамата са соло. Виктори. Вероятно. Абе, брат, защо понякога ми бъгва емката и съм без колба. Трябва да я дропнеш за такъв. Ок. Къде си? Аха, видей го. О, прави се. Къде? Да, и аз го видях, там. Бях с маска. Набивам друга аз. Аз стигам към шеп. Аха, той е бил на покрива, ще го и басам, де брат. Майка ти тъпа да е ба. Бах ти къде раз. Убийци ги. Споко. Бъдете към зона, винаги бъдете в зона. Зета? Мала бе. На мене? И на мен. Ти си те. Чакай. Да. Зона, брат, зона, не се пречи. Сега, зона, към зона. Това на кой маската е? Не, него. Помагай, стреляй, ден. Той не е долу. Добре. Едно. Кемпеше. Малко ама. То ми е Хори, давай с маската. Нахай си. Давай там. Не дей. Айде, давай. Найде се, маняк.